Здравейте! В това видео бих искал да ви покажа новата екстра, която предлага автопилота, а тя е сензор за наличие на вода в лодката. Идеята е този сензор да бъде залепен в най-ниската част на лодката. Ако ниските части са повече от една, кабела може да бъде разклонен на 2 или на 3 и да бъдат монтирани 2 или 3 такива, който от тях да сработи, ще има индикация, че има вода в лодката. Ето и как работи всичко. Симулираме, че има вода на сензора. На екрана се изписва грешка. Отдолу, където е дистанцията, се изписва номера на грешката. В същото време започва да мига осветлението, което е белия диод. И освен това, ако не се използват електромагнити, един от изхода за електромагнитите, където в момента е подвързан зелен диод, също започва да мига. Идеята е, ако искате, може да се монтира на лодката допълнително още един диод или зумер, който да индицира, че има такъв проблем. Сега, ако успеем да махнем водата от сензора, и така с превключване на трипозиционния ключ потвърждаваме грешката и тя изчезва. Ако пак го доближим до водата, пак сработва грешката. Единственият начин да потвърдим грешката и да спре звуковата и светлинната индикация е да няма вода на сензора и да превключим трипозиционния ключ, или да сме изключили и включили лодката, което също потвърждава грешката. Ако обаче все още има вода, каквото и да правим, грешката ще бъде активна. Надявам се, че тази екстра ще бъде полезна и ще предотврати много бъдещи проблеми вследствие на водата и високата влага в лодките.